Аз съм Къс 4 БГ. Наскоро снимахме клип, обаче... И днеска снимам на Слидър Йо. И тук при мен е Ние разчетни. точно преди малко снимахме клип по-точно. Да, Мислим- тъп клип. Да, И сега много е. снимаме на Слидъра. И да почваме. Колко бързо ще умрем? Не е ясно, защото скоро може и да не дойде никой при теб. Не бе. Не, Цервия. те ако се пробват да те ядат, може и да умрат. Не! Умри. Добре. Фейл едно. Какво може да сме на скин? Не, тук е. Там трябва да е по принцип. Не знам. Ама не там. Ето, сменил си си го. Той ми го сменя автоматично, бе. Не, не те обичам. Не го яш ти, бе! Как хубава късмиш. Не, аз съм мама. Чай, убий го това, не мене. Баце. Нали знаеш, че ако се пробват да те изядат, можеш ти да ги изядеш? България. Българи. Как сте, бе? Не! Германци. Тъпи германци. Шлидърио, минарио. Че да едем. Яше, мой. Яше, имаш си собствени ядене. Да уча. Царвал. Не Това псувам. прилича на плужлик, бе. Той е плюзлик, бе, той е плюзлик. Тук съм... Сус! Сурс? Са върта ти в кръг. Ням. Си изядеш опашка. Гоня си опашката. Червеното! Латка, обичам те. Блестящо розово. Обичам те. Тебе не те обичам. обичам! Това му блокира. Циганин. Защото с дълга опашка. Американец! Къде? Пред тебе. Дях му гъза. Още един. Чака, къде му е гъза, къде е той? Бог. Нали знаеш, че му убие той големия? Да, как? Фак. Това той изяди. И това ще е за този епизод. И чао, дайте лайк и се абонирайте. И чао.